И ви забранявам да пишете Бани Кирил във Фейсбук. Забранявам. Защото не само, че не е смешно, не само, че ги възпалявате, те хората с Христо Иванов сме работили години наред. Hey, what you... Ouch! Hey, let go my finger! И ви забранявам да пишете Дани Кирил във Фейсбук. Забранявам. Защото не само, че не е смешно. И ви забранявам да пишете Дани Кирил във Фейсбук. And that was a big mistake. And it was my mistake. And I'm sorry. And I'm sorry. Дай. Обяснение.